За да започнете, отворете OBS Studio и кликнете върху Настройки. От менюто вляво изберете Изход и променете режима на изход на разширен. След като го активирате, преминете към раздела Записване. Тук ще намерите опцията Аудиописти. Изберете пистите, които искате да записвате. Имайте предвид, че това не увеличава общия брой писти. Това са конкретните писти, които ще бъдат записани. Например, ако искате 3 отделни аудиописти, уверете се, че поне 3 писти са отметнати. След като ги изберете, кликнете върху Приложи и след това върху ОК. След това отидете в секцията Аудиомиксър в главния прозорец на OBS. Кликнете върху менюто с 3 точки, до което и да е аудиоустройство и изберете Разширени аудионастройки. Тук е мястото, където задавате всяко аудиоизточник към конкретна писта. За да разделите правилно аудиото, трябва да зададете само едно устройство на писта. Например, задайте микрофона си на първа писта, Discord или гласовия чат на втора писта, а аудиото от играта на трета писта. След като всичко е настроено правилно, кликнете върху ОК и сте готови. Вашите записи вече ще имат отделни аудиописти, което прави редактирането много по-лесно.